Какво правят? Еми аз ги блокнах ги двама. Бий се. О, още. 6 тройки. Давай, бой, сваляте стак. Оле! Аре, PV парти са, бе. Аре, дисмаутнах, айде. Елате тук, на пинга. И от другата страна има трима. Тази топка ще направи, бе. Давайте, Да. убийте топката. Додж. Айде, това е малко. Айде, долу е то, почти. На едно. Грел сикър. Къде е Йоши, бе? Добре, този е дед. Айде, ние ще убием Мисля, хилер. ти го утваш, аз ще от другия долу. Айде, добре. Браво. Ай, 6 тройки ти да спът. Всичко му треша на това. Аз нямам сотчета. Абе, бати портала не. So there is the big Това е portal.